На мен ми става лошо, като съм... като се воза на друго разстояние. Значи до дупница ще ти стане лошо, така ли? Да. Добре, а значи като идвам да те взема, ще ти сложа чувал на главата. Така ще умра. Ще повърна толкова много в чувал, че ще се отдавя, брат. Искам на гости, другата седмица. Никакъв шанс нямам да ти кажа в момента, защото наистина съм загинал. Просто наистина не мога да ти кажа, защото не ми си ходи до дупница. Ще се проходи, бе. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където от мързела на монстъра решихме да реагираме на необичайни неща. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още такива клипове, пръснете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да мим 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Също така днес от 16.00 съм нажил във Facebook страницата ми, където ще започнем с GTA 5 онлайн паркур, след което ще играем мини-игрите в Иванех и накрая ще завършим с ролплей, като стрима се очертава да бъде около 8 часа, така че не го изпускайте. Линк към него може да откриете долу в описанието, а сега приятно гледане! Готови ли сте, бе? Готови ли сте? Започваме! Ома, е така ли се щупи моя стария монитор, човек? Брат! Как ще пипнеш? Куче карат туфтинетка? А по животно, бе? Куче... А туалетна хранилка, който прескочи. Комар, пеперуда, комар, молец. Не знам. Фокус! Виж го! Монстър, трябва да те погледна тебе през чаша. Съм по-хубав от всякога. Да, тогава може да си хубав, ама... Нощ на баня. Айде... Това като съседките. Да! Айде, отворете му да е! Кво може да е това? Ще прави звезда! Е, гати лайф, кака, брат, това стана толкова... Да, да, да! Само и звезда... Ке му иска ръка, брат! Е, това съм аз, когато игра билярд! Брат, разбираш, аз не мога да оцеля бялата топка! Това щупи лампата! Едно съм аз от една седмица. Едно! Едно и умря, брат. В търсенето на Немо. Това е търсенето на Немо 3. Ей, само аз им разя такива мивки. Аз дори не знаех, че има такава. Защо си го налял в... Оле, Рип! Рип! Та се обеси. На тази врата и се срязва. Давай! Музика от Майнкрафт! А в коя махала е? Не знам. Ти какво покрива ли ще блъскат? То на тази ли ще се прави, бе? Да, на тази. Опита се да го качи, ама! Даши. Изяш котката. Изяха. Y'all ever seen a bus with a fucking chimney? What? Защо му ще помиш? О, върна целувката. Ще ти готне просто. Започна да танцува. Монстре, ще натисна по твой нос да видим какво ще правиш ти. Ще те ритна или ще те пребия? Айде, това са кучетата на улиците в София. Това съм аз в момента, човек. Точно това съм аз в момента. Това съм аз в момента. Не може да е по-точно. Замина. Аз ще я да ходя и да му намеря фамилията и да го запада. Яс. Е така, ако кучето ми носеше Макдоналд всеки ден, брат, ще я да съм 300 кила вече. Като говорим за 300 кила...
Тая ще падне. Тая ще падне. Кай, слъжи за мъжа. Адам, мало ли? Пускай. Майко! Или пък не. Не успя. Айде, да, да. Assassin's Creed, брат, на опашката на коня! Знаеш колко е лесно да махнеш коча? Чай, кой е това? Как е влязло? Те са го пуснали. Това на ховърборд ли? Та, котка, а това е куче. Флашка в зарядно. Това как ръпва? Здрасти. Коста. Хеле! Вътре има опосум. Змия. Или... има нещо. Не мога. Ааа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 a А така, това съм без очила. Ела тука! Ела ми сленце! Това съм без очила, човек. Това прави по гигантска палачинка, брат. Кво на лапа тая, бе, брат? Май беше дюнер от Козина. Монстре! Е, това си ти в момента на леглото! Да. Ето те отново теб. Някакъв кърлеш отзад се опитва да се опитва. Ей, в момента съм за... Човек за стената по същия начин в момента. Тя да се чупи машината. Тя вече я е щупила. А, да. Да. Айде, обърна. Майко! А, в ресторант ли е? Дано да не е. Това прави купи. What? Сериозно ли? Ай, това сега ще се пръсне. Затова си слагам очила. Очила за повали ще се... Майку! А, боц. Костяна урка, баскетбол. Ехе, тя докато настигне топката... Ей, му сектанта. Ау! Е, така ти се пада, като ти си първо особен. Как да уплашиш жена си? Послага вътре. Брат! Черна, знаете, това ме сети какво сънувах! Сънувах, че с госпожата, с която се разбирах най-много, се скарах... Се разбираш, че ти си се разбивал с някоя госпожа, Васе? Да, с почти всички. Разбивал си се. Разбирал! Не, каза, разбиваше се. Разбирал, казах, бе! Ами, какво се правиш? Разбил си се с някоя госпожа, какво си дава, ебате, така сте се разбили и сигурно си я помниш още. Когато първият ти път е с учителка, брат. Монстре! Това беше... става дума за от първи до седми клас. Та, днес това... Не, още тогава ли си се развивал с учителките, брат? Те за това имаш само шестици. Затова си пълен отличник. По всеки предмет ходиш, правиш 22-22... Нали знаеш, че половината са... по-дръти от вашите. Кво? Значи си падаш по стари, брат. О, така... Ако сте над 60 години, имате шанс с Shadowhex. Махни бе, тръгнах да казвам, че сънувах това нещо, че нали с госпожата, с която се разбирах най-добре, нещо се скарахме и започнах да се бия с съученици без причина, не знам защо, някакви такива глупости сънувах. Това го кътне от клипа или преценя да го кътнеш. Аз имах по едно време всеки ден сънувах едни кошмари, госпожата ми по-японски, че ми е в леглото, човек. Моля? Беше ме толкова страх, че бях някой пълно. Това? Варан? Майчите, той е полудял! Не, това не беше варан, това беше никол. Страх е да слезе! Гле как диша!
Монстра, когато най-накрая е намерил момиче за себе си... И я изгуби. И я отпупи. Танците от ТикТок. Това е лъв. Това не е лъв. Добре, лъв е. Рак, яде ягода. Моля! Трябва да хапват нещо. Брат, ама той яде 3 часа. После как го... Айде! Док! Опитва се да излезе от енда. Айде, влезе. Умря. Е, това съм аз, ако съм дебел. Е, това е Васлука, че опитва да се чува с жени. Какво аз съм? Какво? Какво? Викам, че това си ти, като се опитваш да се целува с жени. Монстър е! Е, бавам се, хора, спокойно. Това може да си ти никога... по-скоро. Кефи ме, винаги да ме дали ще запомни. Нещо, това си ти по-скоро. Винаги това ти е отговора, човек. Не му пука, брат, аз ще ли спи. Няма за тебе! Не! Дай ми го! Опрай туя, бе, брат. Чека не се готви! Чека не се готви! Иу! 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 Убий го! Та топка е много напомпана. После се шиба. А не мисля, че е напомпана, мисля, че това е плонгер. Ай, грамна! Това беше само плонгер, Васил. Ето го монстра в момента, само това иска. Да го тези пътумбака. Лизни окото, а така. А, не! Монстре, представи си така жена ти да те лиже. Не обичам, няма да, брат, гнусно е да ти лижа, токото и ти да лижиш очи, това е отвратително. Не, по лицето, по брадата ти, гледа като те знам какъв си грозен. Ти не съм грозен, като се обръсна с Амария, като съм... Кажи ми кога си се обръснал ти, бе? Кога и да пратиш снимка си се едно някакъв поп, брат? Добре, харесва ми как винаги... Значи, в момента почва пак да ми расте брада, ама няма да я бръсна, още мързим. Ще я бръснеш забава ти, ако имаш, нали? Ще я бръсна след... Сага, нали знаеш, че ако няма повод да изляза следващите 5 години, няма да обръсна брадата. Ако не стана студент, аз ще стана. Което означава, че ще се бръсна след 5 месеца. Ооо, добре! Бързо да идва студентският ти живот, за да се бръснеш, че иначе... Поне да приличаш на човек. Първата, която я видя, веднага я почвам. Само да ти кажа, искаш да кажеш първата под 1,60 м. Първата, която е около моята височина. Нали знаеш, че повечето момичета са по-високи от тебе? Нали знаеш, че всичките момичета сега, които бяха в залата с матурите, бяха по-ниски от мен. Така че имам много избор. Добре бе, играч! Мога да си избера от ляво. Това нещо ще ти го пусна другата година, след като ти е минала вече една студентска година. И да видиш, че още няма да имаш приятелка. Вау, на какво ли не се нагледахме днес? Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да месите всеки ден също така линк към всичките ми социални мрежи, може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!